Аз сега ще направя едно бързо видео. Днеска е 4 октомври и снощи и то сега продължава да вали огромен сняг и тежък, мокър и тук колко е наваляло. И дърветата са супер щупени. Ето и дърво, ето тук и те, клоните са му паднали за този трак. Ето и дърво, къде са му паднали клоните. На един от съседите ми, там също има паднали клони. И моето дърво е тук, едното дето е до съседа ми. Вижте чак къде е паднало от снега. Да. Чак до в покрива ми се опира и чак до земята е стигнало. Да, доста голям тежък сняг. Да. На моите съседи отсреща, точно покрай колата им са паднали клони. Да. Тъй, че е положението.